Здравейте! Аз съм Роси Русева и в днешния уикенд гостуваме на театрална къща Хора и кукли. Роси Велинова, Ангел Велинов, това са семейство актьори, които ме поканиха и днес ще се запознаем с кукли, с откъси от спектакли, които са не само за деца. Тук възрастта е определена от 2 до 102 години. Надявам се, че ще ви бъде забавно, защото започваме с спектакъла «Цирк. Маестро. Музика». Главната актриса на спектакъла «Цирк», режисьорка, шефка, всичко, което ви дойде на ум. Роси Велинова е тук. Роси, ти си завършила куклено актьорско майсторство при? При Елена Владова. Аха, надпис. Надпис Кръстю Сарафов и също този, който беше преподавател на Ангел. Бог да го прости, Филип Филипов, той ни беше преподавател по актьорско майсторство. На съпруга ти. Да, и ние бяхме единствения випуск, който завърши 4 години актьорско майсторство. Благодарение на това, че Филип Филипов страшно много ни хареса като клас и каза: опа, край мой сте, до четвърти курс ще бъдете с мен. Тогава ли се влюби в Ангел в Анчо? Да. От тогава колко години сте заедно? Много. Да, по-добре да не казваме. Много, но все пак 37 години мисля, че правим на 9 март. Е, имаш много време до златна сватба. И аз така мисля. Три деца. Едно момиче. Неда. Неда. Кой с какво се занимава? Неда? Неда се занимава с психология, също и с езици, с английски и с испански. Аз познавам единия от синовете ти, Рали. Рали. Той е музикант, страхотен. Рокаджия. Рокаджия, заедно с Севи. Да. Направиха групата Севи. Те също много ми помагат и в театъра, двамата, между другото. Продължават да ми помагат. И третият е Кирил. Кирил е страхотен също. Той пък е компютър специалист и така, че всички един по един леко на пръсти се измъкнах от театъра. А вие не бяхте ли семейен театър в началото? Да, точно така. Така се казваш? Да, семейен театър, трупа Велинови, обикаляхме много света, цяла Европа сме обиколили с спектаклите си, децата помагат. Аз имам и снимки от време на време с децата ти, да видят зрителите как сте играли по всички площади, арени. Да. А след това какво децата пораснаха, вие решихте тази театрална къща така да сътворите. Точно така, сътворихме една театрална къща, в която вече каним и колеги, които ни помагат. Работим с Анастасия Янкова, поздравия от мен, с Ромелия Знаменова, правихме един коледен спектакъл, чудната къщичка, много приятно, много интересно представление. Освен това работи и с много млади хора, като Симона, като Елена, това са деца, които са от моята школа и вече са станали 18 годишни, 17-18 и ми помагат отново. Обясни ми. Какво значи? Сега ти имаш, понеже каза от моята школа, искаш да кажеш, че ти си имаш твоя театрална школа, която децата ги учиш на куклено актьорско майсторство, на
Какво? А да. Кукли изработвате също? Да, точно така. Първо започваме с изработването на куклите и след това вече пристъпваме към игра с куклите, като правим и сценография. Абсолютно всичко си изработваме сами. Така че това запознавам децата с целия процес, който е театрален процес. Изработването на куклата, актьора на сцената. Аз имам снимки от кукли, които да. Самите деца са изработили. Да. Много са красиви, много ефектни, но ако сега някое дете гледа предаването, мама, баба решат, че хубаво е да дойде в какво беше театрална къща, хора и кукли? Или може би самата театрална школа се нарича по друг начин? Да, не, в театралната къща може да дойде и ще се запише в ателие Куклен театър. Пак да повторя. Влизаш си в сайта на театрална къща хора и кукли и каквото искаш, ако си по-голям, отиваш при съпруга ти актьорско майсторство при Ачо. Така. Ангел Велинов. А ако децата искат да се обучават на куклен театър, тогава при Роси. При Роси, да. Всеки може да се запише. Всеки може да се запише. Освен в школата, която водя тук, водя школа и в Луис Карол. Това е организация за извънкласна дейност на децата. Едно много интересно съвместно съжителство имаме с тази организация. Така че, който желае, може да ни покани навсякъде да направим кукли заедно, не само в нашата театрална къща. С децата подготвяте и спектакли, имате си актьорски етюди, записваш всичко, имаш си свой архив. Разбира се. Да покажем на зрителите някои от изпълненията на децата, които наистина ми звучат много професионално. Те са, как сте ги направили, не знам, най-напред, искам да видим това с пеперудите. Чудесно. Което наистина впечатли. Има ли значение? Искаш ли някои деца да поздравиш, на колко години са? Или просто децата на театрална къща, хора и кукли? Чудесно, да. Чудесно казано. Нека да ги видим заедно. Thank you.
Роси, искам аз да се запиша и мен да ме научиш. Звучи ми много европейски, между другото. Най-ме впечатли това, което ми каза, че тук, в тази театрална къща, може да се обадим, ако има малки деца, всъщност за кога вече, но рождени дни или по някакъв повод, можем да дойдем да гостуваме и вие да ни изиграете спектакъл. Колко времетраенето на един спектакъл, колко е? 40 минути, но хората могат да си направят при нас целия празник на детето. Не само ще гледат театър, ще направим дискотека с децата, ще ги обличем в карнавални костюми, ще ги нарисуваме с специални противоалергични боички. Тоест, целият този празник на детето, който то чака цяла година, може да бъде при нас направен. А колко деца могат да съберат тук горе-долу? До 18 деца. Като бройка? Като бройка, да. Да. Същевременно родителите също присъстват при нас. Ние не им казваме, ходете си за малко, ние ще ви забавляваме децата. Не, те са наши гости също. Така че целият екип деца, родители при нас могат да се забавляват и да направят наистина един незабравим рожден ден. Особено с кукления спектакъл и акцент на рождения ден. Нещо, което се запомня, нещо, което е много специално за детето. И не само могат да гледат ваши професионални изпълнения, а могат и на твоите деца. Примерно, аз много харесах, гледах един отказ, където те са като щрауси и се движат, много ефектно изпълнение. Понякога биха могли и те да гостуват, нали? Да, абсолютно. Когато имаме вече, примерно, имаме много деца, които няколко пъти са идвали и са се свършили нашите театрални постановки, да, тогава измисляме нещо различно. Каним тези дечица да изиграят това шоу, или пък ние самите го превръщаме в атракция. Т.е. самите рожденици, и неговите приятели на самия празник могат да направят това шоу под наше ръководство. А те могат да играят. Абсолютно. Нека и зрителите да видят сега. Ето едно, то си е като професионално изпълнение, но биха могли, ако гостуват тук, децата да се включат и почти толкова добре да изиграят някой от спектаклите.
Ясно е, че тук вие театрална обстановката, много е приятно, могат да идват на спектакли. А правите ли примерно по Коледа, ваканциите, ако иска някое училище, някоя детска градина да си доведе децата на представление, могат ли да откупят? Как е правилно? В театъра е така, откупка на представление. Да, точно така, откупка на представление. Можем да отидем и на място, не само при нас, защото нашата база е малко мъничка за една детска можете градина. В училището, в детската градина. Да, можем да гостуваме как там. Как тези декори, всичко това носи се? Абсолютно всичко се носи. Декори, кукли, прожектори, абсолютно. Музика, микрофони. Както много ще изиграем тук спектакъла, така ще го изиграем и в детската градина. Естествено, ни трябва време, около един час, час и половина, за да направим всичкото това, но... Имаш предвид да подредите се. Да подредим, при нас но... също е така. Да. Молете се, едни музиканти, за да си подготвят апаратурата и заобщо представление. Да. Поне час трябва. Исках още нещо. Ти ми беше спомен... Да, бе, ето тези кукли, разбира се. Да. Питам аз. Тази кукла, малко грозноватичка ми се струва, такава озъбена с прекалено голяма уста. Да, да, и тази също, и още една синя за тебе. Синята трябва да я покажа и не. О, да, да. Ето я, и синята да я подредя. Така. Виждат ли се добре сега куклите? Това било нещо като образователна програма, за да могат децата да се учат на разделно събиране на буклука. Да, да, точно така. Те са това къде си... беше някъде пластмасови, стъклени, растителни, хранителни. И аз сега да те изпитам сега. Какво слагаме в зеления контейнер? Тези кукли се наподобяват контейнер. Това е зеленият контейнер, който е направен като кукла. Така? Това, този проект е заедно съвместен проект с Екопак. В този контейнер се слагат кои отпадъци? Стъклените отпадъци. В този контейнер пластмасовите и металните отпадъци. А тук се слага хартията. С тези кукли, които са пък и изработени от Ани Полиева, една наша невероятна сценографка и кукломайсторка, тези кукли всъщност наподобяват тези контейнери. И децата под формата на игра. Точно. Да, като си изхвърлят могат, буклука, да, вече могат да ги пускат в устата, буклучето се пуска в устата на тази кукла. Ама имате хартийка... спектакъл така... Да. Подготвен, който подготвен да... Подготвен спектакъл. Да, само за децата от София, нали? Не, всичко не, за не. Столицата. Не. Какво искам не? Искам да ти кажа, че два пъти гостуваме в Пловдив. Имате една много красива Борисова градина. Не, да, моля ти се, точно, точно да, така. Точно така. Ние живеем до нея. Верно. Да. Невероятни беседки има в тази градина. Тоест, там играхме представлението, играхме го в Хасково, в Русе, в Варна. Добре, от кого зависи? Защо хората, които отговарят, сега да не говоря дали образование, дали разни читалища, дали разни училища, когато искате да си научите децата, ако искате и аз бих могла да съдействам, убедете се на мен. След всяко уикенд с Роси, накрая надписите както текат, има изписан мой личен телефон. Мога да съдействам, но достатъчно да влезете в сайта на театрална къща хора и кукли. Много ме е страх да не сбъркам, извинявай. И могат да си поръчат този спектакъл по повод, защото това е образователно, това не е само забавно, то ще остане завинаги и в различна възраст. Възпитавате децата, нали? Да, разбира се. И Екопак специално се грижи за това, тази организация. И наистина тя прави тези организации, където ходим ние да играем с големите градове. Предполагам, че в цялата страна ще се разпространи тази дейност, защото много важно е да опазваме природата. Виждаме напоследък какво се случва и колко наистина усилия трябва да положим. Роси, фантастично говориш. Много ми е приятно. Обаче аз съм дошла на представление. Така. Моля те, я тук не си почивай. И не ми разказвай, както винаги с тебе си го правя на кафенце. Искам да видя още малко от спектакъла Цирк, специално за зрителите на Уикенд с Роси и специално, естествено, за Роси Русева. Цирк! Кажи, какво ще правим? Какво? Я да видим. Ръчето? Така, да. Ще караме гънки. Добре, браво. Дай, започваме. Thank you.
Сега искам да си поговоря с приятеля, с актьора. Той беше и директор на Плевенския куклен театър. Един фантастичен артист. Абе, той е и съпруг на Росито Велинова. Но, Ачо, нека сега да не се преструваме, приятели сме. Ти си завършил малко преди мене. Съвсем малко. Да не говорим за години. Надвис, но си при професор... Филип Филипов. А след това къде си бил като актьор по разпределение? Във Видин. Да. След това Роси отиде по разпределение и автоматично се прехвърлих и аз, само че в драматичния театър в Плевен, където играх 10 сезона. В Плевен? В Плевенския драматичен театър. А как стана директор на кукления театър? Ами не зная. В един момент дойде директор на Плевенския драматичен театър. Да. Георги Черкелов, с когото заедно имах удоволствието да играя в няколко спектакъла и дойде едно предложение и за мен ми прозвуча несериозно да стана директор на кукления театър. Роси доста ме навиваше да се съглася и аз се съгласих, разбира се. Беше ми любопитно, където изкарах 10 сезона. И където направихме много хубави неща, Роси. И тази биография ти помага сега да направите частен ваш театър. Абсолютно. И това е театрална къща, хора и кукли. Точно. В същото така. Време обаче си имате и ателиета, където млади таланти обучавате. Ами тук е пълно непрекъснато с дечица и в последните няколко години привлякохме младежи, тинейджери, които, с които правим и актьорско майсторство, правим спектакли, премиери, много умни деца. Само момент. Съпругата ти, тя си е куклено актьорско майсторство, тя се занимава с куклите. Ти, понеже си актьор, какво точно правиш като... Както са самодените кръ... Обясни ми, аз не мога да разбера. Ами никога не обучаваш съм... ли ги на дикция? Абсолютно на всичко. А ако някой, да речем, иска да кандидатства на АТФИС, може ли да ти потърси услугите? По всяко време. По всяко време, Роси. И тези деца театрали запалени, ти си направил постановка с тях. Постановки, няколко постановки с доста публика. Интересна публика, всякаква публика, и деца, и възрастни, и ученици. Дръскотини под дъжда. От дъжда. Дръскотини от дъжда. Яна Добрева, автор. Това е една от нейните последни пиеси. Една от последните. Мисля, че е награждавана няколко кратно. А не може ли пак да направите спектакъл, да поканите... Как го правите? По някакъв повод или... Не, това е просто наша редовна работа с тези деца и можем отново да я направим, защото наистина е много любопитна като материал, само че с нови хора. А колко е дълъг спектакъла? Ами час и половина. Добре, имате частен театър. Имате си сайт, нали? Достатъчно е да напишеш театрална къща, хора и кукли. Не може ли за празник на училище или по някакъв повод, където са младежи, за 9-10 клас, интересно ли би било 11 клас? При всички случаи ще бъде интересно и за това не съм се отказал и не съм спрял продължаване. Не, аз да ги посъветвам. Да. Ето, да си поканят този спектакъл на място и да празнуват, защото знам, че вие дискотека правите след Абсолютно. Това. Да. Ето, това е нещо по-различно. Да. И професионално, и забавно, артистично, и друга стойност. Роси, не е за вярване, те играха абсолютно професионално. И добре си ги подготвил. Не знам дали това е причината. Много умни, много интересни деца и е голямо удоволствие се работи. Жена ти, Роси Валинова, много ти помага. Даже тя ме така агитира да направим тази младежка театрална школа. Ама ти помагаш ли и в другите неща? Винаги във всичко.
И какво правиш? Много интересно. Артистите малко сте мразеливи. Всичко правя. Носиш ли кукли понякога? Нося кукли, нося декори, правя осветление, пускам музика. Пътуваме с Роси, не знам, сигурно десетки хиляди километра сме минали заедно. Аз съм и нейният личен шофьор, Роси. Взем сега думите обратно. Роси без теб не може и ти без нея си за никъде. Твоите деца помагаха в спектакли, са били, имаш двама сина, една дъщеря. Как са сега? Играят ли още от време на време? Не, напоследък всеки си тръгна по своя път, занимават се с други неща, които са им по-любопитни. Но имаме една нова колежка, която се казва Ива и която е едно изключително талантливо момиче. Седно, че още едно дете в семейството. Абсолютно, да. А сега предлагам за теб и за мен, но най-вече за зрителите. Те са подготвили един отказ от спектакъл. Аз не знам как да го нарека, или миниатюра. Нещо фантастично, което би могло в вариететни програми да участва. В някакви такива тържества, рождени дни, може и в дома ви да ви гостуват, но най-важното е, че сега ще видим една миниатюра, която е поздрав за всички зрители на Уикенд с Роси.